Госпожо, как се казвате? Ценка Пеева се казва. Откъде сте? Ботовград. Преди 2-3 месеца сте идвали при мен. 2. Преди 2 месеца. Открих, че имате камъни в жлъчката. Дадохме билките. Да. Кажете, какво усетихте? И веднага след като ги изпих, трябваше в 3-дневен срок да ги изпия. Да. Веднага на втория ден рязка болка долу-ниско и при уриниране много силна болка и урината беше с тъмно кафяв червен цвят. Така, това колко дни продължи? 2. 2 дни. 2. И след това улекна, много улекна и си беше всичко нормално, както преди. Това показва, че са се изчистили бъбреците. Се изчистили, слава Богу. Когато се пие билката за жлъчкана, се изчиства целият организъм. Но хората усещат различни неща, където са най-големи проблемите. Вие сте имали проблеми с бъбреците, бъбреците са се прочистили. Слава Богу. Добре. Жизнеността повишили са. Да. И усещането ми в зрението, всъщност, сега вече без очилата, даже ми пречат, когато трябва да виждам отблизо. Кога е по-рядко да ги носите вече? Ами да, само за далече явно. И сега даже само за далече ги ползвам, иначе без тях надалече. Когато кръвта се изчисти, лещата се изчиства. Определено от много вече пречат ми просто. Просто ми пречат. Да, пречат, защото те развалят фокус. Да. Аз иначе имам астигматизъм, нали, различен на двете очи. И за далечината там минусили вече са различни, но това вече и само за далече ни трябва, понеже така... И това ще отпадне? Ами, искам го. Добре, ще стане. И вярвам, че ще стане. Благодаря ви много. Вижи ръката и ми кажи, има ли проблем? Нямам. Не. Хвани си окото така. Направи всички движения. Не. Ама преди болеше, нали? Аз се ме чупила и така и да. И си... Как си ръка? Да, супер. Има нещо ми кажи? Не, няма. Сега нищо не усещам. Не. Го усетих до мозъка. До мозъка, точно до мозъка, защото тук усетих. И... Чак до очите отива? Да, усетих го. Ето тук. Нерва? Понеже ми е бил схванат гърба чат-пат, така, и аз гледам се да не съм така, да правя обратно, но явно. Добре. Ей, така направи назад. Затруднение? Не. Като момиче. Добре. Ето.